За спешни социални мерки и отстраняване на олигархията от властта трябва да работи новият парламент. Това каза в Русе местния лидер на партия Българската левица Мариан Димитров. Той обаче не е особено обнадежден, че това ще стане, тъй като според него нямало политическа воля. Често задават въпроса, кое е първото нещо, което трябва да направи Народното събрание и политическите партии. Според мен първото нещо, което трябва да стане, да се скъса връзката олигархия-политика. Защото олигархите си купуват партии и чрез тях упражняват властта от свое име за своя сметка. Тоест от името на народа, но за своя сметка. Аз съм песимист, че това може да се случи, защото дори Сергей Станишев да декларира, че иска да скъса тази връзка, неговият министър-председател е кандидат и приятел на олигарх, самият той е олигарх и тази връзка никога няма да се скъса по проста причина, че в избори влизат едни пари, които те идат от олигархията. Те не идат от членски внос, те не идат от други такива места.